употребявах думата отличен в гореизложено. Наистина се чувствам затруднен в това да отбележа една проява като най-силна или най-добре организирана. Мисля, че като се абстрахираме от нервите и емоциите по време на състезания и се върнем назад, наистина бяхме свидетели на отлично организиран календар. Държа още веднъж да отбележа, че тази година Варна и Бургас показаха, че въпреки конкуренцията, въпреки различията и въпреки това, че конкретен тип е домакин на състезанието, спортните клубове могат реално да се обединят и да работят заедно за подкрепата на състезанието. Въпреки, че е за раздел организационни, мисля, че тук е момента да благодарим на господин Меламед, който е човекът, който смятам, че ще се умее и вече започна да обединява клубовете около каузата на спорта Муай Тай. Неговото присъствие днес тук и присъствието му на двете първенства по Муай Тай е знаково за развитието на спорта Муай Тай. Убеден съм, че през следващата година с негова подкрепа ще успеем да потвърдим да затвърдим позициите си в организационно отношение и ще продължим да представяме спорта по един нов и атрактивен начин. Мога смело да нарека присъствието на господин Меламед нов етап в развитието на спорта Муай Тай. Тук искам да спомена и Красимир Христов и останалите, които без да са състезатели или спортни деятели, станаха част от федерацията и неизменно ни подкрепят. В заключение ще кажа, че и тази година при определение на спортно-състезателната наредба, вие ще прецените дали да продължим да играем по тази схема, дали ще обособим провеждането на второто състезание в стил семиконтакт и фулконтакт от два дни. Освен това, смятам, че е назрял момента да започнем отново да работим за провеждането на областни или регионални състезания. Втората част – международни спортни прояви. И тази година беше богата на международни прояви. През месец март представителният отбор на България направи изключително успешно класиране в Тайланд, откъдето се завърнаха световните шампиони по Муай Тай – Йордан Янков, Златка Димитрова и Пламена Димова. На същото мероприятие призови класирания спечелиха Емил Филимонов, Иван Костадинов, Пламена Цигуларов, както и Кадет Венеция Велинова и Тихомир Митев. Пламена Цигуларова взе участие и при полупрофесионалистите, където спечели световна титла в категорията. Голям успех за състезателите, които бяха водени от Николайски Парнов, поставя България на добри позиции в световния Муай Тай и на нашите участници вече се гледа с необходимия респект. Надявам се успехите да се затвърдят и през следващата година. През април месец състав национални състезатели взе участие в Европейското първенство по Муай Тай в Анталия. Състезателите водеше Красимир Димов. Два медала е равносметката от този шампионат при мъжете и жените и два бронзови медала. И двата бронзови. Светелина Славеева и Марио Иванов. При кадетите на Европейското първенство състезателите Кристиан Георгиев, Григорий Лиев също взеха бронзови медали. В края на месец май в Белград се проведе Балканското първенство по кикбокс. Както и този път по изрично наше настояване се играха семиконтакт срещи. В това отношение все още има възможности за развитие, тъй като определено участниците в стил семиконтакт бяха малко. Въпреки това състезанието изигра своята роля като обмяна на опит, натрупване на срещи с чуждестранни противници, а за състезателите, които за първи път излизаха на международния ринг, проявата имаше голяма тежест. След приключване на първи етап от годината в края на лятото, Национална спортна база Спорт Палас бе проведен лагер на националните състезатели и състезателите кадети, на които предстоеше участие в Европейското първенство за кадети в Италия. В лагера се включиха и състезатели от Македонския национален клуб. За първи път проведохме лагер в Спорт Палас, където условията бяха отлични. Няма да се спирам повече на лагера, тъй като той ще бъде пространно разгледан в докладите на треньорите, които следват. Европейското първенство в Италия донесе изключителен успех на нашите кадети, които с успехите си на ринга и татамито наредиха страната ни на 6-то място сред 35 държави от Европа. Разбира се, неделима част от успехите, показани на състезанието, са и успехите на нашите кадети в международни състезания. Golden Glove, Italian Open, Austrian Classic, Best Fighter, Flander Cup и други. В заключение ще споменам, че за първи път тази година федерацията обезпечи финансово съдийски апарат за участие в състезанието, както и разходите на Йордан Дичев,
защото до тази година съдиите и треньорите сами обезпечаваха разноските си в участието за кадети. През месец октомври, също предхождано от лагер сбор, беше участието ни в Скопие, Македония, където, както знаете, за успехите на Владимир Валев, Емануил Димитров, Йордан Янков, Николай Атанасов, Галина Гюмлийска, Деница Колева и Иван Неделчев се наредихме на 8-мо място в конкуренцията на повече от 50 държави. Състезателите бяха под ръководството на Йордан Дичев и Красимир Кирилов. Емоцията и радостта от успеха, които поженаха нашите състезатели, не може да се предаде с тях. Всеки един от участниците на първенството ще го носи в сърцето си и вярвам, че ще продължи да работи, за да затвърждава успехите си. За световното първенство, което се проведе в Дъблин, в стиловете семиконтакт и полуконтакт, мога да отбележа сребърния медал в лицето на Емануил Димитров, който след световната си титла в лайт контакт спечели и вице световна титла в семиконтакт. Останалите състезатели в стил семиконтакт спечелиха първите си срещи, но в условията на силна конкуренция не успяха да преодолеят съперници. Важно е да отбележа, че състава в стил семиконтакт е млад като възраст, практически юноши, девойки старше възраст и младежи и девойки се срещнаха с ординирани състезатели мъже и жени. В този смисъл успехите ни на ниво 16-на или 8-ми на финали са по-значими. Треньор на гарнитурата бе Иван Георгиев. В стил фул контакт, за съжаление, все още не можем да покажем поредица от положителни резултати. Призови класиране. Един медал от това състезание, трето място на Деница Колева. По един матч взеха Никола Николов и Венелин Анков, но в следващия кръг и те отпаднаха. Очаквам, че Красимир Кирилов ще коментира ситуацията в доклада си, така че отчитам това представяне и продължаваме към отчитане на финансирането на призори. По отношение на финансирането от страна на Министерството на физическото възпитание и спорта, тази година призорите от състезания бяха премирани от страна на държавата. Всички състезатели спечелили медали от европейски и световни първенства, но само във възрастова група мъже и жени, тъй като такива са условията на наредбата, са подадени за награждаване. Като част от тях получиха полагаемата им се премия, а за състезателите от последните две състезания е въпрос на време. Ежегодно свеждам до знанието и премиите, които призорите получават, като за изминаващата година сумите са следните. За световни първенства, за неолимпийски спортове, първо място 8000 лева, второ 6 и трето място 4000 лева. Треньорско ръководство на национално ниво до 80%. Европейско първенство, неолимпийски спортове, първо място 6, второ 4, трето 2, също до 80% треньорско ръководство на националния отбор. На основание на тези нормативи, през спортно-състезателната 2011 година, нашите национални състезатели и треньорския състав са получили финансови средства в размер на 132 800 лева, от които 88 000 лева са за състезателите, а 44 800 за треньорите. Състезателите медалисти получават премия съгласно наредба от Министерство на физическото възпитание и спорта. И средствата, които им се полагат по тази наредба, се превеждат директно на тях, от техни лични сметки. Също важи и за националния треньорски състав. И през тази година се запази стимулирането от общините на състезателите, призори и техните лични треньори. Призовавам ви да действате по-активно на местно ниво, когато имате призово класиране, то да бъде отразено по подобаващ начин от местната власт. На основание международните класирания и личните резултати на състезателите, класацията за 10 най-добри спортисти за 2011 година, искам сега да ви зачита. 12 състезатели тази малко е по-различна класацията, защото 12 състезатели тази година са призори от световни първенства, което като най-високо постижение е отразено именно в тази класация. Това е причината в нея да не можем да отразим успехите на нашите кадети, но се надявам, че до година и те ще намерят своето място в класацията, вече във възрастова група мъже и жени. Искам да помоля господин Меламед за асистенцията на Рейко Слева. Да. Значи, ще ги зачита по азбучен ред, както са хората. Няколко човека са спортист номер 4, номер 3, номер 2 и номер 1 са двама. Сега ще ги зачетем. Ако няма някой представител, моля треньора от съответния клуб да... Нека да поканим спортист номер 4, майстора на спорта Галина Гюмлийска. Бронзов медалист на световното...
До 55 кг в Скопие, Македония. Майстора на спорта Емил Филимонов. Бронзов медалист от световното първенство на най-тежка категория 36 кг. Аюдая, Тайланд. Майстора на спорта Иван Костадинов, бронзов медалист от световното първенство по муай-тай категория до 67 Иван Неделчев, майстора на спорта Иван Неделчев, бронзов медалист от световното първенство по кикбокс K1 категорията на 67 кг. Скопие, Македония. Моля треньора, ако няма състезател, по-бързо. Майстора на спорта Николай Атанасов, бронзов медалист от световното първенство по кикбокс K1 категория до 75 кг. Скопие, Македония. Майстора на спорта Пламена Цигуларова, бронзов медалист от световното първенство по муай-тай. На почетното трето място с два бронзови медала майстор на спорта Деница Колева, бронзов медалист от световното първенство по кикбокс K1, бронзов медалист от световното кикбокс фул контакт Дъблин, Ирландия. За спортист номер 2 сме определили трима световни шампиони. Сложили сме на първо място заслужилия майстор на спорта Пламена Димова, извинявайте, световен шампион по муай-тай. Пламена Димова е тетраден световен, това е втори медал от световно, златен медал от световно.